Добре дошли в Техномаркет, веригата хипермаркети за бяла и черна техника с най-голям брой магазини в България. Ако сте се питали какво е да бъдеш част от екипа на толкова мащабна и динамична компания, продължавайте да гледате. Атанас Грозданов, ръководител отдел информационни технологии, разказва какво е да имаш достъп до последните новости в технологичния свят всеки ден. Пътят ми в Техномаркет започна преди 10 години като продавач-консултант. Първо бях привлечен от репутацията на компанията, че даваше шанс на своите служители за развитие. През годините, чрез отдаденост и постоянство, Наско успява да разшири потенциала си и да достигне до позицията, която заема в момента – ръководител на IT отдела в Техномаркет. Това, което ме мотивира, е подкрепящата работна среда, да се докосна до новите технологии и не на последно място работа с колеги. Това не само ме вдъхновява, а ме мотивира да информирам екипа си и клиентите в магазина. В свободното си време Наско обича да посещава фитнеса заедно с колегите си, през зимата кара любимия си сноуборд, а когато му се отдаде възможност, играе с удоволствие видеоигри. Съветът ми към хората, които започват работа в Техномаркет, е: бъдете любопитни и търпеливи да учите нови неща. Гонете постоянно целите си, защото Техномаркет е компания, която дава поле за изява на проактивните хора.